Здравейте, аз съм Анастасия и днес моят гост е Нина Ковалова. Нина Ковалова е психотерапевт, терапевт, гешталт-терапевт и общо взето работи, нейната специалност, работи тя с зависимости. И преди да кажете, това не е моята тема, преди да превключите на някой друг канал и да гледате някое друго видео, все пак останете с нас, за да чуете какво е това зависимост, какви видове зависимости има, а по-скоро днес ние ще говорим за любовна зависимост. Нина ще ни разкаже ще сподели на тази тема много интересни неща. Останете с нас. Нина, привет! Разкажи нам, пожалуйста, о своей теме. Наша сегодня тема с тобой – любовная зависимость. Добрый день, здравствуйте, дорогие прекрасные девушки. Да, аз ще ви привеждам днеска, Нина. Добър ден, прекрасни момичета. Я рада быть в прямом эфире с Анастасией. Радвам се да бъда в пряко излъчване с Анастасия. И любовная зависимость – это очень обширная тема. Любовната зависимост е много обширна тема. И сегодня мне хочется поговорить про то, какие есть признаки любовной зависимости. И днес искам да обсъдим и да видим какви признаци има на любовна зависимост. Любовь и любовная зависимость на самом деле очень похожи между собой. Любов и любовна зависимост в интерес на истината имат много прилики. Потому что человек в любви тоже и хочет быть вместе с объектом любви. В любовта човекът също иска да бъде едно цяло със своя любим човек. Страдает, если они разлучаются на время. Също така страда, ако се случва някаква временна раздяла. Я думаю, что вы знаете очень много песен про любовь, про то, как хочется к любимому. Предполагам, че сте чували много песни за любов, за това как искам да бъда с любимия си човек. Как без него ты не представляешь своей жизни в этот момент. Как без любимия си човек не си представяш точно в този миг да живееш. Как не понимаешь, почему ты выбрала именно этого человека. Също така, как не разбираш защо избираш точно този човек, да се влюбиш в него. Да, в общем, любовь – это такое чувство, его трудно объяснить. Любовта е такова чувство, което трудно обяснимо. Его можно чувствовать. То може само да се усеща, да се чувства. При этом в чем же разница между любовью, такой влюбленностью? Все пак, каква е разликата между любовта и тази влюбеност? И любовной зависимостью. И любовна зависимост. Почему влюбленность это прекрасно? Защо да бъдеш влюбен? Това е прекрасно. Даже если это влюбленность безответная. Дори когато тази влюбеност е безотговорна, не споделена. Да. А любовная зависимост, она действительно приносит тяжелые очень страдания и может привести к депрессии. А любовната зависимост носи много страдания и дори може да доведе до депресия. В любовной зависимости в любовната зависимост человек не может представить себе жизни без объекта зависимости. Този, който е зависимия, може да си представи как да живее, не може да си представи живота без обекта на неговата зависимост. Человек в любовной зависимости думает, что объект его любви – это единственный человек, ради которого ему стоит жить. Човекът, който попаднал в любовната зависимост, си мисли, че единствената причина да живее, това е обекта на неговата зависимост. При этом, когда человек влюблен, при това, когато човекът влюбен, все его мысли, все его внимание направлено на
его чувства. Всичките му мисли и цялото му внимание насочени към неговите чувства. Не к своим чувствам, а к объекту зависимости, правильно? Нет, мы сейчас не про объект зависимости, мы сейчас про влюбленного человека. Ага, хорошо. Все. У влюбленного человека, давай еще раз, Да. у влюбленного человека Този човек, който е влюбен, у него все его внимание цялото му внимание направлено на собственные чувства. насочено цялото му внимание на собствените му чувства. Так. И для здорового человека это нормально. Да, за здравия човек това е абсолютно нормално. Когда он думает о своих чувствах. Когато той мисли за собствените чувства. Насколько сильно я влюблена. Доколко силно аз съм влюбена. Как моя любовь протекает во мне. Как любовта протича вътре в мен. Какие она приносит мне страдания или какую радость. Какви страдания или радост ми носи тази любов. Здоровый человек наблюдает свои чувства. Здравият човек наблюдава своите чувства. И проживает свои чувства. И изживява собствените си чувства. И для него его свои чувства важнее чувств всех других людей. И на здравия човек, на него му е най-важното, което съществува в този момент, това са неговите чувства. Единствено и само чувства для него важнее, чем чувства того, кого он любит. Неговите чувства са най-важните, те са по-важни от чувствата на този човек, който той обича. А вот зависимый человек, зависимият човек, он влюбляется совсем по-другому. Той се влюбва съвсем по различен начин. Он свои чувства практически не отслеживает. Той собствените чувства изобщо не може да проследи. Для него его чувства, они не важны. Той не зачита собствените чувства. Для него важны чувства того, в кого он влюблен. За него са важни чувствата на човека, в когото той е влюбен. Человека, который является объектом его зависимости. Това са чувствата на човека, който се явява като обект на неговата зависимост. И все внимание зависимого человека направлено на объект. И цялото внимание на зависимия човек е насочено към неговия обект. Насколько он сильно любит меня. Зависимия обръща внимание, доколко този човек силно мен ме обича. Или, может быть, разлюбил. А може би той е спрял да ме обича. Хочет он со мной быть или нет. Дали той иска да бъде с мене или не. Хорошее у него настроение или плохое. Дали му е хубавото настроение или лошо. Он сейчас смотрит на меня влюбленными глазами или он сейчас смотрит на меня глазами разлюбившего человека. По какъв начин ме гледа в момента? Погледа му на влюбения човек или пък обратното? Може би той трябва вече да ме обича. Все внимание зависимого человека на объекте. Цялото внимание на зависимия човек върху неговия обект. И зависимый человек полностью подстраивается под настроение и желание объекта. И зависимия човек се настройва абсолютно изцяло към настроенията, към плановете на неговия обект на зависимост. И если объект зависимости хочет провести с ним время, и ако обекта на неговата зависимост иска да прекара времето с него, то зависимый человек отказывается от своих планов, от своих желаний, бросает все и идет к своему объекту. Тогава този, който е зависимия, се отказва в този момент от собствените планове, от собствените желания. Той оставя абсолютно всичко, само да се срещне с свой обект на зависимост и да прекара времето с него. Зависимый человек
готов отказаться от себя ради своего любимого. Зависимият човек е готов да се откаже от себе си заради своя обект на зависимост. И даже если то, что ему нужно делать, чтобы оказаться рядом с ним, ему не нравится. Дори в тези моменти, когато на него му се налага нещо да прави, за да се озове в компанията на своя обект на зависимост, даже если это противоречит вообще всем его принципам и желаниям, дори ако това противоречи абсолютно на всичките му принципи и всичките му желания, человек готов отказаться от всего, лишь бы соединиться с объектом зависимости. Да, този, който е зависим, е готов да се откаже абсолютно от всичко, от своите принципи, от своите желания, само да се озове в близост до своя обект на зависимост. Особенно если объект зависимости начинает отвергать зависимость. Особено това силно се обостря, когато неговия обекта на неговата зависимост, започва да го отхвърля. При этом отвержение зависимому человеку кажется практически во всех его действиях. Отхвърлянето започва да се проявява за него абсолютно във всички действия. То есть у зависимого человека связь со своим любимым человеком, с объектом, неустойчивая. Връзката между зависимия и неговия обект, тя е много крехка, тя е променлива и не устойчива, не постоянна. Например, у человека, условно здорового, например, здравият човек, связь со своим любимым человеком сохраняется, даже если они находятся на разных концах света. Връзката му с любимия му човек се запазва, дори те да се озоват в някакъв момент от живота на различни краища на света. И даже если пришлось расстаться на какое-то время, уехать на несколько недель. И ако в някакъв момент им се налага да се разделят за известен период от време, да замине единият, а другия да остане, то у здорового человека нет сомнений в том, что объект его любви его любит. Тогава здравият човек няма абсолютно никакво съмнение, че обекта на неговата любов, който е заминал, продължава да го обича. Они чувствуют связь друг с другом, даже за 1000 километров. Те усещат връзката помежду си, дори ако 1000 километра ги разделят. У человека с любовной зависимостью, този, който има любовна зависимост, как только происходит отдаление от партнера, щом той се отдалечава понемъничко от партньора си, например, партнер пошел на работу. Например, партнерът отива на работа. Вот у зависимого человека связь начинает теряться. Тогава зависимият човек започва да усеща, че връзката между него и любимия му човек започва да се изгубва. Это значит, что зависимый человек начинает сомневаться в том, что его любимый его любит. Тогава зависимият човек започва да има съмнения, дали моят любим човек ме обича. Сомневается в том, что он хочет к нему соединиться с ним снова. Постоянно го вземат съмнение, че любимия му човек пак иска да бъде с него. Сомневается в том, что он будет верным. Съмнява се в неговата вярност. Сомневается в том, что он продолжает любить так же сильно. Съмнява се в това, че любимият му продължава да го обича силно. Ему кажется, что интерес снижается,
любовь становится меньше у объекта зависимости. Да, струва му се, че този, от който той е зависим, на него любовта му намалява, интереса му намалява към него. Постоянно изпитва много силни съмнения по отношение към чувствата към него. И очень сильно поднимается тревога. Тревога, что отношения развалятся. И тогава много силно се обостря тревогата, че отношенията могат да се разпаднат. И поэтому зависимый человек постоянно хочет связи, постоянно хочет контакта. И зависимият човек поради тези причини постоянно търси контакт със своя обект на зависимост. Постоянно му трябва връзка. И в какой-то момент натыкается на то, что объект зависимости, ну, как бы не очень готов сейчас с ним общаться. И в някакъв момент се сблъска с това, че обекта на неговата зависимост не е готов да се срещне с него в един или друг момент. И, конечно же, начинает паниковать, что вот он маркер, вот он признак того, что все-таки его опасения оправдались. И започва да се притеснява, започва да паникува от това, че ето, това ми е показател, че всъщност моите опасения са безпочвени. И и зависимый человек, он все время в поиске вот этих маркеров. И зависимият човек постоянно търси доказателства на своите опасения. Он ищет доказательства любви и доказательства нелюбви. Той постоянно търси хем от една страна да има доказателства на любов, хем от другата страна да търси доказателства, че не е обичан. Потому что вот представление о любви партнера постоянно меняется. Защото представата за любов от неговия партньор постоянно се променя. А страх потерять эту любовь настолько сильный, а страхът е до толкова силен да изгуби тази любов, что, чтобы не испытывать этот страх, зависимый готов практически на все. Страхът е толкова силен от тази предполагаема раздяла, е до толкова силен, че този, който е зависим, готов абсолютно да изпълнява всичко, само да не се сблъска с този страх от раздяла. Итак, это три основных признака любовной зависимости. Давайте подытожим. Да, нека да ги обобщиме. Това са три основни признака на любовната зависимост. Первый признак – это внимание не на своих чувствах, а на чувствах партнера. Първо, вниманието не върху моите чувства, а върху партньорските чувства. Второе, большой страх потерять отношения. Второ, и присъства много силен страх да изгубя партньора. Третье, неустойчивая связь и неустойчивое представление о чувствах партнера к себе. Трето, неустойчива връзка или неустойчиво представяне за чувствата на партньора ми. И четвертый признак любовной зависимости. И четвъртият признак на любовната зависимост. Это, ну, как бы такое растворение в партнере. Това е да се разтвориш в партньора си. Это когда чувства и желания партнера важнее, чем мои. Това, когато се чувствата и желанията на моя партньор са по-важни от моите. То есть зависимый человек теряет свои границы в отношениях с партнером. Зависимият човек изгубва своите граници по отношение към своя партньор. Он отказывается от своих желаний ради желаний партнера. Той се отказва от собствените желания заради желанията на партньора си. Соответственно, делает так, чтобы ему было хорошо с ним, не обращая внимания на то, насколько самому хорошо. Той прави всичко възможно на партньора му е да му е добре с него, без да обръща внимание на собствените чувства.
Вот это основные признаки любовной зависимости. Това са основните признаци на любовната зависимост. Нина, спасибо большое. Ну вот кто себя узнал в этом, что есть любовная зависимость, как все-таки, ну, что с этим делать? Питам Нина, който се е разпознал, например, че имате признаци от любовната зависимост. Какво всъщност да се прави? Защото това любовната зависимост е много болезнено изживяване. Все пак, какво трябва да се направи в този момент? Ну, на самом деле, любовная зависимость приносит очень много страданий, это правда. Да, наистина, любовната зависимост носи много страдания. И особенно если партнер отвергает. Особено когато партнерът отхвърля. И отношения по каким-то причинам расстраиваются или отдаляются. И отношенията по някакви причини или изобщо прекъсват, или просто се отдалечават един от друг. Это приносит очень сильные страдания, вплоть до желания покончить с собой. Това носи много силни страдания, включително някой може да изпитва и желанието да се самоубие. И, конечно же, человеку в этой ситуации очень трудно. И разбира се, на човека в тази ситуация му е много тежко. И справиться с этим, ну, обычно получается двумя способами. И с това може да се справите общо взето по два начина. Первый способ, который чаще всего используют девушки, женщины. Първият начин, който най-често се използва от жените, он не приводит к исцелению. Той не води жената да се изцели, да оздравее. Это, ну, как бы найти другого партнера. Това обикновено жената замества с друг партнер. Не всегда получается это сделать сразу. Не винаги се получава да се направи веднага. Потому что нужно понимать причину, природу этой любовной зависимости. Защото трябва да се разбира причина и природата на тази зависимост. Природа и причина любовной зависимости, конечно же, находятся в детстве. Разбира се, природата и причините на тази зависимост, разбира се, се намират в детството. Это детские травмы. Това са детски травми, которые мы получили от своих родителей или от близких нам людей. Които ние получихме от близките си хора или родители, или други близки наши хора. Это либо травма отвержения, либо травма насилия. Това може да бъде или травма за отхвърляне, или травма насилие. Или и то, и другое вместе. Или едното, или другото заедно. И любовная зависимость, она появляется в тот момент. Любовната зависимост се проявява в този момент. Когда мужчина, да, мы сейчас про женщин в основном, когда мужчина попадает в эту травму. Когато мъжът, защото в момента говорим предимно за женска аудитория, когато мъжът попада в когато мъжът попада в травмата на жената. Когда он по каким-то признакам, когато той по някакви признаци похож на маму или на папу, прилича на майката или на бащата, или на того человека близкого, который нанес эту травму в детстве. Или на този близък човек, който е допринесъл за тази травма през детството. И когда объект зависимости попадает в эту травму, и когато обектът на тази зависимост попада в тази травма, то появляется вот эта связь. Тогава се появява тази връзка. При этом, ну, этот объект зависимости, он может быть также и отвергающим, и может быть также, ну, тем, кто проявляет насилие, абьюзером.
От една страна този обект на зависимост може да бъде и този, който отхвърля своята жертва, или този, който проявява насилие, с този термин абюзер, насилник. И вот эта связь заставляет зависимую женщину оставаться в отношениях. И тази връзка, която се случва с нейният обект, кара жената да остава в тези отношения. Именно эта травма заставляет терпеть, страдать. И точно тази травма я кара жената да търпи и да страда в тези токсични отношения. И, как правило, женщины остаются в таких отношениях. И като правило жената остава в такива отношения. До того момента, как встретит другого мужчину. И тя може да бъде в тези отношения до тогава, докато не срещне друг мъж, который попадет ей также в эту травму. Който по същия начин ще попадне в същата травма. И также будет либо отвергающим, либо будет абьюзером, насильником таким эмоциональным. Той по същия начин ще бъде за нея или този, който я отхвърля, или този, който ще се проявява при нея под някаква форма като насилник. Дали ще бъде емоционален или физически, или и двете наведнъж. И женщины, как правило, вот так вот из отношений в отношения встречаются с одним типом мужчин. И по този начин жената, минавайки от едни отношения в други, падайки абсолютно на един тип отношения. И, как бы выйти из одних отношений можно с помощью другого мужчины. Всъщност, за да излезеш от едни отношения, можеш при помощта на друг партньор, друг мъж. Но этот путь, конечно, он не самый хороший, потому что все равно ты попадаешь в ту же самую ситуацию. Този път не е от най-добрите, защото ти де-факто попадаш абсолютно в същите отношения. Второй способ, и, к сожалению, на сегодняшний день он единственный. Вторият начин и на днешния ден, той, за съжаление, е единствен. Это терапия. Това е терапия. Това е психотерапия. То есть это индивидуальная работа с психологом. Това е индивидуална работа с психолог. Причем здесь надо понимать, при това трябва тук да се разбира, что такая сложная травма и такая сложная проблема, че толкова сложна травма и толкова сложна проблема, толкова сложен проблем не решается за одну встречу с психологом. Не се решава с една среща с психолог. Я работаю в этой теме уже достаточно долго. Аз работя с тази тема достатъчно дълго. Вообще это моя специализация. Това е моята специализация. Любовная зависимость, я эксперт в этой области. Любовна зависимост, аз съм експерт в тази сфера. И я работаю со своими клиентами и назначаю минимум 10 встреч. Аз, работейки с моите клиенти, назначавам като минимум 10 срещи с тях. За 10 встреч я могу помочь женщине прожить травму. За 10 срещи аз мога да помогна на жената да изживее тази травма. И научиться быть в отношениях с нормальным мужчиной. И да науча жената да бъде в отношения с нормален мъж. У меня большой опыт женщин, которые выходят из таких отношений. Имам голям опит, когато жените излизат от такъв тип отношения. Или проживают расставание в таких отношениях. Изживяват и раздяла в такива отношения. У меня много клиентов, которые были на грани самоубийства. Имам клиенти, които дори са били на ръба на самоубийство.
на грани депрессии или в депрессии. в депрессия или на ръба на депрессия. И я вывожу женщин из такой ситуации. И аз извеждам жените от такива ситуации. И у меня много женщин, которые встречают в итоге нормальных мужчин. И като резултат има много жени, които срещат нормални мъже след това. Или они учатся в отношениях, которые для них ценные, быть по-другому и встречаться по-другому с тем мужчиной, с которым они встречаются. Или ако те имат отношения и тези отношения са ценни на тях, те се учат да комуникират, да общуват, да бъдат в тези отношения по друг начин, без зависимост. К сожалению, пока что вот такой есть способ личная терапия. Конечно, мы готовим онлайн-курс. За съжаление, това за момента е единственият начин за работа с зависимост. В момента ние подготвяме и онлайн курс, который поможет женщинам в таких ситуациях прожить вот эту свою зависимост и получить себя в новом качестве. който ще помогне на жените с група от други участници, ще помагат на жените, но и мужчинам тоже, правильно? Не только женщинам. Да, мужчины тоже часто бывают в таких историях. Да, мъжете също попадат в такива истории, също попадат в такива ситуации, така че този курс ще бъде насочен както към жените, така и към мъжете. И по този начин те в група, с помощта на курса, ще могат да изживяват тези свои състояния и тези свои зависимости. Просто мужчины, они немножко по-другому проживают эту травму. Мъжете малко по-различно изживяват тези травми. Мужчины часто трудоголики или химически зависимые. Мъжете са по-често, те са или работохолици, или химическо зависими. А що значит химическо зависими? Алкоголики, наркоманы, курильщики. Да, тези, които химически зависими, това са алкохолици, наркомани, тези, които взимат някакви забранени субстанции. Да. Но любовной зависимостью и мужчины страдают тоже. Но и от любовната зависимост също страдат мъжете. Но реже обращаются за помощью, конечно. Много по-рядко се обръщат към специалиста, за да получат някаква помощ. Итак, по сути, два пути. Это индивидуальная терапия. Общо взето имате два начина да се справите с любовната зависимост. Това е или индивидуална терапия, или онлайн-курс, который вот мы готовим. Или онлайн-курс, който ние подготвяме. Да. Нина, спасибо тебе большое, это была очень ценная информация. Аз от моята страна мога да кажа, че с Нина ние вече работим, мисля, че 4-5 години. И аз лично наблюдавам нейното развитие като специалист и много често привеждам индивидуални консултации на Нина с нейните клиенти, които са от България, които се нуждаят от преводач. И виждам процеса и прогреса на тези клиентки, защото за момента работя предимно с жени. Виждам, че наистина жените изпитват облегчение след всяка среща. Жените стават по-спокойни, наистина излизат от депресия и виждат света вече по друг начин. Възприемат партньорите си по друг начин, възприемат себе си по друг начин. Едно напрежение се примахва, жената започва да изглежда по-уверена в себе си, т.е. тя не изпада в детските си позиции, а използва своята възраст, своята външност, своята психика като на възрастен човек, а не своята детска травма, за да живее, за да комуникира с околните. Тези, които от вас искате да се обърнете към Нина като специалист, аз ще посоча линк под това видео и всичките необходими контакти, за да може да се свържете с мен
и да определиме консултация, може да бъде пробна, за да видите как работи тя с Нина. Аз с голяма радост ще ви привеждам. Всичко това може да се случва и онлайн, не е задължително да бъде на живо. В момента технологиите са толкова силни, че ние с конферентни връзки правиме направо магии и хората получават консултации, получават облегчение на разстояние, дори да се намираме в различни точки на света и под карантина това е много приемлив вариант за работа. Нина, я тебя целую, я тебя обнимаю и до скорого. Я тоже всех целую, всех обнимаю, буду очень рада встрече в онлайн-пространстве. И надеюсь, что скоро откроют границы. И вживую встретимся. Да. Все, целую. Обнимаю, да, пока-пока.